Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и както виждате в този приятен декемврийски ден, решихме да направим едно видео тук от село, като ще приготвяме опушена сланина. Тази рецепта, между другото, е пожелание на вас, зрителите, тъй като в почти всички други мои рецепти, където опушваме месо, риба или някакви други продукти, отдолу има поне по 5 коментара, правил ли си сланина, не бях правил. Вече имам един опит, според мен стана доста успешен. Сега съм подготвил два вида мариноване, за да мога да ви покажа и сухото, и мокрото. И всъщност ще споделя за разликата между топлото и студеното опушване на сланина, така че ще бъде изключително интересно. Освен това, един от вас ще има възможност да спечели уред за опушване на месо като моя от нашите партньори ИТА България, така че ще бъде изключително интересно видео. Гледайте! Тук пред мен вече съм подготвил сланината, която е усолена, едната по мокрият метод, другата е зарината с морска сол. Всъщност трябваше да ги приготвя предварително, тъй като сланината за разлика от месото се усолява доста дълго време, минимум 10 дни. Макар че я правим на топло опушване, тя поема солта доста по-бавно от месата, така че трябва да се подготвите предварително, ако искате да си приготвите това мезе. Като при мокрото осоляване имаме голямо количество сол, вода, добавих няколко скелитки чесън, дафинов лист, няколко зърна черен пипер, това нещо го кипнах. След като изтина, залях всъщност 6 парчета сланина, тук са останали само 3, тъй като другите 3 вече ги опуших и ги изядахме даже. Хубаво е да се върти всеки ден. Когато бяха повече парчетата, бяха почти изцяло залети с вода, сега вече си ги въртя сутрин и вечер, за да може да се осоляват равномерно. Другата сланинка, която заринах в сол и малко прас съм сложил за лек аромат, оставих с кожата, тъй като това, което отчетах като грешка по време на опушването на другата сланина е, че когато е без кожата, тъй като тук я премахнах, куките са метални и когато вече се нагрее самата сланина, от тежестта има опасност да падне от куката, докато кожата ще я държи. Няма никакъв проблем, след като вече е опушена, кожата да се отстрани, ако не искате да я хапате. Разликата между студеното и топлото опушване е, че за студеното трябва да заринете сланината с сол за поне 30 дни, за да може буквално да се сготви в солта и след това, когато я направите с димогенератора само на студено опушване, да може да я консумирате директно без да има нужда от температурна обработка. Докато при топлото опушване ще използваме нагревателя и ще сготвим сланината реално до вътрешна температура около 65-70 градуса, което я прави годна за консумация директно след това, но аз предпочитам да я провеся за един ден, да може да се охлади добре, да се постегне. Дори ако предпочитате, може да я паприковате в червен пипер, ако желаете, разбира се, може да бъде и лют такъв. И двата вида сланинка вече престоява около 10 дни. От тази ще оставя няколко парчета, които ще държа още 20 дни и след нова година ще опуша само с димогенератора на студено, за да сравня как ще се получи и дали ще ми хареса всъщност повече текстурата на студено опушената сланина. Със сигурност ще има разлика, много по-твърда ще е. Докато сготвената вече съм проверил и знам, че със сигурност е супер крехка. Макар навънка да има леко слънчице, температурата си е доста ниска и с колегата сме си сипали по една чашка от първото ми домашно винце. Здравей, колега! Може би виждате, направил съм го кристал. Тук вече съм си подготвил уреда за опушване на месо от ИТА България. Може да влезете в техния сайт, отдолу ще оставя линк и да разгледате всички модели. Има такива от поцинкована ламарина, има и от неръждавейка. Също така се различават по това, че някои имат стъкло, други са си с изцяло метален капак. Както виждате, тук съм и с масичката вече, която ви показах преди няколко видеа. Сега е момента да разгледате в канала плейлистът, който съм направил специално за пушени мезета. Всички са приготвени на този уред през последните 3 години. Изключително съм доволен и немалко хора са ми писали да ми благодарят във Facebook и да ме питат за още рецепти, тъй като те също са си закупили. Едно важно нещо. Не е подходящо за апартаменти, тъй като по време на опушването се отделя доста дим и комшиите ви няма да са особено доволни, ако го правите на тераста. Но отпред пред гаража или ако имате малко дворче, е супер удобно, особено с нагревателя на ток, няма нужда да поддържате и някаква жарава, която да използвате за опушването, когато правите топло опушване. Както казах и в началото, ще подарим на един от вас зрителите ето такъв уред за опушване, осигурен от нашите партньори ИТА България, за което им благодарим. Изключително се радваме, че за поредна година правим тази инициатива. Сега мисля, че е време да зареждам сланинката, но преди това нека ви покажа как я обработих. Тази, която беше в соления разтвор, подсуших много добре с кърпа. В случая не използвам хартия, тъй като залепва по нея и после много трудно се почиства и става реално двоен ефект. Тази, която беше засипана с сол, изплакнах с студена вода и сега също ще подсуша.
Ако имате време, това може да го направите от предния ден и да я провесите да си подсъхне абсолютно спокойно в бараката или в хладилника, няма значение. Чувам си хубаво парчетата, а другата, както вече казах, си я прибирам за още 20 дни и до година, живот и здраве, ще заснемем и студеното опушване. С помощта на малко остро ножче си правя дупка в кожата, за да мога да прокарам куката през нея, тъй като самата кука не е достатъчно остра, за да пробие добре. По желание може да го направите и с канап, който да прокарате с помощта на дървено шишче, ако нямате такива метални куки. А другата, която е без кожата, много лесно, просто по този начин прокарвам. Тя е малко по-дебела, тъй като самото парче сланина си беше доста дебело и съм го нарязал по този начин. А ето тук съм си накиснал с вода и талаша предварително около 1 час, за да може да пуши вместо да се разпалва. Отварям пушилната, която вече е загрява на около 90-100 градуса. Долу в тавичката си поставям около 2 шепи от талаша и си окачвам парчетата сланина, като тук нещо много важно, тъй като сланината е почти изцяло мазнина и когато започне да се нагрява, ще започне да капе. Много е важно тавичката да е отдолу, за да предпазва това нещо, да не отива върху релтана, защото има много голям шанс тази мазнина да се възпламени, което може да доведе до неизправност на вашия релтан. След като заредих сланината, остана само да долея и малко вода след малко, но за да не ми изтива температурата, затварям и след малко ще долея. За разлика от опушването на врат или контрафиле, където може да отиде 3-4 часа, тук със сланината предполагам, че за максимум 1 час ще бъде абсолютно готова. Но ще проверим благодарение на термометър, с който ще измеря вътрешната температура на парчетата. Ами приятели, докато изпием по една чаша винце с мезе, неусетно времето мина, заредих и последните трици. Таймерът си го бях сложил на 45 минути. През това време пушилната стоя на около 100 градуса, а температурата на сланината в момента в най-дебелото парче е 56 градуса. Сложил съм си термометъра на 70, тогава ще изпищи, но може да свалите сланината 1-2 градуса преди това. Макар че ако я шокирате в ледена вода, е добре да си е достигнала специфичната вътрешна температура. Сега искам да ви покажа очевидната визуална разлика между двата вида осоляване. Ето, може да видите, това е с мокрото. Може би ви прави впечатление, че няма кой знае какъв цвят, докато тази, която беше зарината в морската сол, е с доста по-наситен цвят. Самата текстура е малко по-стегната, докато тази е доста мекичка. Но ще ги сравним на вкус, след като ги охладим и нарежем. Сланинката вече достигна нужната вътрешна температура. Тук до мен съм си подготвил една голяма тенджера с ледено студена вода, в която ще я шокирам. Тази стъпка не е задължителна, но бих казал, че е препоръчителна, за да може много по-бързо да се смъкне температурата и да си я окачите директно за доисушаване, поне за 24 часа. След това ви препоръчвам, ако искате да я съхраните за по-дълго време, да я вакуумирате и може да се преберете дори в фризера, така ще се съхрани до 3-4 месеца. Ако смятате, че ще може да я изконсумирате в рамките на един месец, може да си я държите вакуумирана и в хладилника. А ако не разполагате с вакуум машинка, може да я стречовате просто с фолио и пак да я приберете в фризер. Махам термометърчето. Вече съм изключил и релтана, така че мога директно да пускам парчетата сланинка, така че са доста топли в ледената водичка. Разбира се, водата веднага ще се нагрее от голямото количество сланина, затова ще я сменя 1-2 пъти, след което преди да я окача, за да изсъхва, ще срежа две парчета и ще ви я покажа как е отвътре и коя се осолива по-добре. Потушавам си сланинката хубаво, тук съм си приготвил малко домашно хлебче с квас, което разбира се е задължително за консумацията на сланина, както и малко люто пиперче от на баба Драга. И сега ще разрежа двата вида сланинка. Мисля да започна с тази, която е с мокрото осоляване. На пръв поглед изглежда доста крехка.
изключително крехка, добре осолена, с хлебчето и лютият пипер, прекрасно мезенце. И сега да видим тази, която е с морската сол и си е с кожичката. Кожата вече е станала, според мен, доста хрупкава. Разбира се, когато престои, по-скоро ще е жилава, отколкото хрупкава. Връщам си думите назад, кожата изобщо не е станала хрупкава, както очаквах, както при изпичане, примерно на прасенце. По-скоро е жилава и дъвчаща, така че ще я отстраня и ще си паприковам сланинката в пипер. Това, което ми прави впечатление, че при тази, която е с сухото осоляване, вкусът на пушика е доста по-наситен. Сега все пак я консумирам директно след пушилната, ще видя когато отлежи дали ще има някаква промяна, но като цяло повече ми допада с морската сол. Пръза почти не се усеща, тъй като не сложих и кой знае колко много, но аромата на пушика е проникнал по-добре, някакси по-стегната седи като консистенция, може би защото другата е поела част от водата. Но като цяло, която и да изберете да приготвите, съм сигурен, че ще останете доволни. Просто са малко по-различни като консистенция и като вкус, разбира се. Тази с морската сол ви препоръчвам да опитате първо, а ако решите, си направете експеримента и с мокрото осоляване. Не забравяйте да се включите и в играта ни, за да може да спечелите един уред за опушване на месо като моя, предоставен от Ита България. Всичко, което трябва да направите, е да оставите един коментар отдолу под това видео. А на 27 декември, надявам се това да е датата, ако има някакви промени, разбира се, ще уведомя предварително, ще изтеглим всички печеливши от месец декември. Ако сте пропуснали някоя от видеята, искам да ви уведомя, че от 1 до 25 декември във всяко видео, което е излязло като рецепта, имаме някакви награди, така че отидете, гледайте, коментирайте, за да може да участвате за всички. Стойността обща на наградите е над 1000 лева, така че си заслужават и може да спечелите нещо, което да ви е полезно вкъщи. Благодаря ви, че бяхте с нас, ще ви очакваме отново следващия път. Чао, чао!